Здравейте! В този епизод ще видите разходката ни до Караджов камък. Най-достъпният път е от Кръстова гора. Пътят започва под новата църква. След няколко стотин метра се стига до отбивка за Аязмо, очното. То се намира на около 200-250 метра надолу, така че ако имате желание, може да слезнете додолу, да го разгледате и да си измиете очите. Малко след като подминете ловното чакало, стигате до друга отбивка за Каменната гъба. Тя също е около 200-250 метра от основния път. Цяло пътя е около 4 км от Кръстова гора до Караджов камък, като се редуват леки изкачвания и спускания. Приблизително се изминава за около час и 30 минути в посока. По целия път има табели, така че няма опасност човек да се обърка. Приблизително след около час и малко ходене се отделя една пътека от пътя, също има табела и след още 15 на минути се достига до подножието на Караджов камък. Ако искате да се качите, пътят е само един по тези стълби и в горната част има само парапет и изсечени в самата скала стъпала. Всичко е стабилно и не е особено трудно да се изкачи човек, само трябва да внимава. Това вече е горе над самия камък. Се качите горе, тук има едно плато подобно на Белентаж, само че е по-малко и доста повече растителност има. Отгоре се вижда Кръстова гора, вижда се и Белентаж и се разкриват невероятни гледки във всички посоки.
Караджов камък заедно с Кръстова гора и Беленташ образуват един енергиен триъгълник. Така, това е всичко за този епизод. Довиждане!